Реално. И здравейте хора, аз съм Awaking. Днес ще играем Лига, това е първият епизод, новия ми профил в YouTube. Може да се абонирате за мен, както и да харесате клипа. А с мен е една приятелка, която е нова в тази игра. И да, Мими. На хаса паса. Той е доста по-голям идиот с мен и само лъжи. Не е вярно. Лъжиш. Не е вярно. Лъжиш. Аз съм еднорог. Еднорозите не лъжат. Аз пък съм мъже с скин. Кефиш. Добре, еднорог е по-як. Не е вярно, защото има цици. Еднорога пърди дъга. Иху. Какво? Еднорога пърди дъга. Иху. Шето не първи. Окей. Да, между другото хора, значи, съжалявам, на стария ми профил в YouTube си забравих паролата, там имах около 300 сабскрайбъра и сега съм много пребан, имам само 10. И това ще бъде първия клип. Може в коментарите да напишете дали искате да ми слушате невероятния смотан коментар с цялата игра, която да бъде колкото и да е дълга. Нямам проблем, мога да ги снимам целите, без лак. Или просто да бък. Или просто да забързам клипа и да бъде от сорта на 15 минути клип на играта, да бъде 40 примерно или нещо от този сорт. Така че напишете в коментарите как предпочитате, защото не е нужно да ми слушате всичките простоти или как еднорога на Мими пърди примерно. Да, мерси. Ти каза, че еднорога пърдял. Искам да прасна някой. Има разлика между да пърди и да пърди дъга. Да, едното е по-гнусно от другото. От тази дъга, ако мина, стана като тебе, бе. Да, мерси. Това не е хубаво, бе. Няма, аз те ще... Чакай, стой ма. Да, ама в момента може би ще има малко лаг, защото с 90% от моите RAM коствам един сервер така. Марш бе, животно. Не бе. Сей мина. Дева. Аз въобще не виждам, че Вейна ми цепи ушите. Мими! Здравей! Здравейте. Какво правиш? Нищо. На кой ще ходиш на рожден ден, бе? Една деши. От нашото даскале. Ага. Може да се домъкна кой клас е? Ами сега ще девети. Домъкнах вече двама непознати, така че... Нищо, трима за късмет, по-забавно. Аре бе, ще го снимам как пърди коня ти. Там еднорога ти. Сериозно. Абе, това ми привлече вниманието. Повека еднорога пърди да гавате. Блин, напиши в интернет и ще ти излезе, че е вярно. Да бе, ще пиша как пърди еднорога. Що не? Ще го напише сериозно. Не, няма да го напиша. Не искам да гледам как еднорог пърди по дяволите. Нямам нужда от такива Главно, защото еднорозите не гадости. съществуват. Вау! Какво? Главно, защото еднорозите не съществуват. И сега ще кажеш, че лъжа, защото съм казал, че съм еднорог. Да! Знам. Добре. О, взех кил! Кога го забелязах, бата, аз преди малко съм го взел. Как си смя, дебилно. Мими, лъжиш. Не е вярно. Тя лъже, хора. На хаса паса или там, каквото казва. Да, на хаса пас. О, Илянчо. С нощи, между другото, с Илянчо си говорихме до към 5 някъде. Аз си легнах рано. Той нещо беше саднат. Или дневен. Аз го развеселих. Видя ли маска? Не, сега ще видя, чакай. Би трябвало да се срами с. Аз чух да как да го развеселя, ама да. Ти не си аз, брат, то сори.
Но! Знаеш колко добре да се веселявам хората, така че ми пише после, защото не е в И настроение. после всички ти казват, че лъжеш, нали? Абе, престани! Не лъжа! Хич. Илян ти каза, че не лъжа. Елян казва, че лъжеш. Не е вярно. Лъжеш. Не е вярно. Соня също лъжа, между другото. Престани. Защо обичаш да ме дразниш? Ще си мими. Ниш. Да, мерси. Да. Напушен ли си, Мецо? Да. Та мечка, брат. Ох, Нима би има! Сега с тебе ще би ама. на хаса-паса. Да. Аз какъв демидж ще вкарвам, тя какъв демидж ще ми вкарва. Еми, що не е то за... Ням. Да, аз няма мога да се докопам и до асистенция, бе. Да, аз и кил взех, бе! Хо-хо! Освен асистенция и кил взимам, ей! Мастър. Не съм с мастър, с 6 съм. Иначе не разбрах какво ми каза кой. Да, ти не разбрах какво ти казах. Нали ти как че разбрах? А, добре. Да, хора, знам се опия фарма. Абе, Леоно, там има ларт, не го ли виждаш? Вижте миньоните да пуцат. Не съжалявам, не виждам. Здравей, Ренгър, какво правиш, приятел? Да те правиш на французин. Ренгър, къде ти кръвта, ма секс? То с Ренгър му спържихме ушите, бро. Да. Да. Мецо, напуснем ли си? Да. Да, Мецо. Уй. Нима би! Ох. Да, още един бот, моля. Къде е Мидала? Той ще идва ли? Чакаме го. Ти, Лард. Тури един Лард. Не, дете. Ами има виж. Боли ме ръката. Това е прекалено много... Разбираме, нали? Ти сериозно? Еми, Не, двете някой ден трябва да играем. Не искаш, повярвай. Искам да се посмея малко, че има хора по-зле от мен. Абе, ти пити Не, нима би има. Аз ще Пити пусна Стефчо как играе, защото веднъж нещо бяхме играли всъщност. Той ми даде да играя и се отчая на втората секунда. Защото си цъкам магийките на екрана. Но ясно, така спре. И всички много го намират това за много странно. Дай да знам. Да, защото всички буклици са свикнали с клавиатурата. Аз не съм. Въпреки, че се инстрал Аз казах всички буклици, ти си беше лъжечка. Не съм лъжечка. лъжечка си, ама беше сама си го каза. Престани, не съм лъжечка. Лъжечка. Не съм. Си. Не съм. Ами си. Не съм. Между другото мога ти кажа, че момчетата, с които съм играл, тя на по 13-14 години имат глас като твоя. И понякога ми е адски забавно. Смисъл, че аз имам мъжки глас или че те имат женски глас? Те имат женски глас. В смисъл, като почна. Здрасти! Здравей! Awaiting! Нима. Събирам за бъхав слот. За бъгав слот, ба. Не знаеш кой той е там, нали? Да. Един айтем, с който им сваляш така кръвта и Да, квадратчето ти. сетих се. Същия един такъв син меч. Да, бе, сетих. Да. О, телефона ми заби. Как ще забие? Леле, Ние, Леон. Ето виж, че ти си скара на телефон. Оправи се. Браво, тухлички. Това е защото аз му се скарах, въпреки че се карах на Леоната. Нищо. Той те чува, защото са на колони там. Буфер, кофер. Колонки. Не, миньоните стилат. Колонки, които са ми по-големи от главата. О, Вен има 41 милиона, аз имам повече. Какво колоните си по-големи от главата? Да, 2 пъти по-големи от главата и са 2. Аре, ме черпиш с една. Не може. Що? Ако дадеш топкинта може. Лъжеш. Що ти викам лъжеш?
Не, между другото, наистина това на времето са 200 кинта, значи сега са... На времето, Да. на колко години са? Еми, не знам, но си в много хубаво състояние изгледа като чисто ново. Защото аз ги пазя. И ако някой нещо ми направи, ще го заколя. Дей, по-добре. Какво не дей, бе, бате, ще го вкарам в затвора него. Че е потрошил колони. Браво бе, приятелю, сега ще пукна заради тебе. Браво бе, дружко. Не бе, нема, пума, сай ти ще умреш бе. Ще отзор даваш да биеме бе. Виж как умираме бе. Пу бе. Какво става ми? Окей. Нерва се, не ми обръща особено внимание. Ха? Нерва се тук на тъпата милиона. Защото сигурно ме и псува. Слушай ме, не, там ме псува. С думата гджи, гджи. Са на пук ще поизчакам, па ще си изчакам 10 голд на пук, ще ги изчакам пък. Пук ще ги изчакам, ма на пук. Ще ги изчакам на пук, пук на пук. Чуй, ето изчака ги, сега имам бухта стър. О, тихо. Рамус. Тъндъре, ако гледаш този епизод, виж тук какво пише, Ренгър се пише Тъндър 9.6, само че ти Тъндър си Тъндър 2000. Как си смея? Маш ми от линията, ма! Марш, ма! Марш, ма! Гледай го. Марш! То с миния не мой. Мой! Казах мой! Твой, казах твой. Мой де. О, трябва да сгъна прането. О, много сложно. Хубаво, че не съм момиче. Да, между другото, наистина е много сложно. Бате от 7 дена съм само, стаята ми прилича на кочина на прасе. 7 дена си сам. Ами Да, да, до събота вечерта съм сам самичък. Ама ти защо сега не си направил купон? Направих бобти. Добре, така може. Извинявай. Извинявай, добре, ще го запомня. Ма не ме бутем, аз пак ще върна ти бия кулата. По-агресивна игра, моля. Сърби ме крака. Това е отново... нещо за теб. Не, бях на бонсли поляни вчера и някакви болешки са ме нахапали. Какво си правила? Що те хапат боболеш? Защото си разхождах кучето на бонсови поляни, защо? Girl, И снимка в Фейсбук. нима би. Имаш снимка къде? В Фейсбук с кучето ми на бонсови поляни. Не! Мен е страх. Да не пускам му. Няма, таз ма хвана! Маш от мене, кошки! Коври се вика. Коври, не бе, не бягай към мене, бе, ще ме стигнат и мене, бе, идиот! Жест съм, кучки! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Окей. Знаеш ли как ми се умрях, бе? Умри, бе, умри, ма! Не, ни далето да умре. Не да вземе кил, да умре! Не да вземе кил, казаха да умре. Бягай, Ли, не натам, приятелю, защо трябваше да умреш? Бягай,
Бягай! Бягай, като ти ми е живота! Не ти е явно мило. Защо им скачаме един по един, вие малумни ли сте, те са четири, има по дяволите, защо си го причиняваме това? Ще пребъна тъпи. Да. Ще пребъна дедовия ми детка. Кой взима трипъл кил, кучки? Искам. Браво, Леона, ти си... Какво речи? Направих трипъл кил. Трипъл кил. Лайка бос, трипъл кил. И пак не се не бъде. Нима одри, май. Ма нима одри ще бия аз тия, ма. Ево. Талони е, ай ти че ми брат. Така как шама бия тука. Няма ли си не по тебе да бия тебе? Аз ще си ходим първо. Другите тъпи ли са? Ще взема... Не. Ще взема дете. Дям! Къде ме гира? Его. Аз ще бием миньон. Кой ги взе? Пира. 2, 3. Пира, 2, 3. Браво, чалгатикос. Сега умря лайка. Еми аз го бия, то става, ама това след него. Маби има. Ай бей, аз... не, отивам си взема сини бовче. Мими? Да. Здравей. Здравей. Какво правиш? Гледам някакви клипчета. Пак ли гледаш Брейзър глупостите? Кое? Пак ли гледаш Брейзър глупостите? Не. Да бе. Не. Да бе. Сега да като ти кажа не. Ама аз знам, че си лъжечка. Престани, не съм. Си. Значи мога да кажа, че единственото момче от 13 годишните, с които съм говорил и съм играл, това не е за смях. И има по-нормален глас, Тъндър Ники, даже ония дебелайк вади дебел глас като 30 годишен педофил. Аз трябва да съм честен, давайте го. Футбол! Алеки, кари зря, влизаме, брат! Тъндър, ти си гей, братле. И то с... Ето ти Тъндър, гледа чест. Само че ти си Тъндър Ники. Боже. Аз ще пусна тук една триета. Лека бос. Нима удре. Аз ще бия миньон. Гаддъм! Фокусът ми спадна на 50. Нима би! Не! Избягай. Пуза мен. Не съм един телефон, знаеш. В смисъл си заглушил. А така е хубаво. Добре, аз ще малко имам. Аре, умри ма! Да, аз къв съм да танквам, бе, бате, баща. Та-да-да-да-да. Аз докато заграя час танквам. Стана утре. Лъжечке. Мими. Да. Какво правиш? Не ти кажа, ще се опитам да звъня, ама нещо. На кой бе? Една приятелка, представи си, още спи в 2:30. Стефчото току-що си е легнал, бате. Така че това не ми говори нищо. Добре, не мога да разбера това.
Не знам, ще ми мрънкочат да не си давам толкова късно, иначе... Иначе ти ще си лудък като нас. Чакай, Въпреки, чакай, че ти чакай, пак че ми висиш до звънят. 3-4 часа понякога с нас. Мизия. Мизерия. Не! Айде, умре. Сега ти пускате един улт и си... ГГ. ГГ, бре. Че ни се мисли да хора. Ще пусна един ултимат, бе. Айде, чогати мос. Удри! Удри, брат! Абе, ти слабоумен ли си, тъпоумен ли си, какъв си? О, Фрост Баско взима кил. What the fuck? Как се случи тази грешка, да взема кил, бе, това? Съм осъм. Марш, бе, животно. Ох, да. Умри! Ай, ти е толкова. Сега тук. Аз да се бутам кулата. Лека бот взимам кула. ГГ! Г! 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 Тука. Да, окей хора, надявам се да ви е харесал клипа, не, тук също няма нужда, може просто да се абонирате за мен, за да следите и другите клипове, които ще качвам. Също така, харесайте клипа и напишете в коментарите дали да бъдат забързани клиповете или да ми слушате дебилните коментари. И това Има от общините на мен... Мими. Какво? Има общините на Мими. И да, има общините на Мими. И чао.